Здравейте хора, завърнах се. От един месец не съм качвал клип, много съжалявам, но се не намерих какво това нещо, което ми трябва. А именно Bean Boozled Challenge ще направя предизвикателството. Това за мен е най-популярното предизвикателство и не само в България, но и в целия свят. И дори да ми се паднат гадни, нали, с стрелка ще ги въртя, дори да ми се паднат гадни, няма да плюя, само чаша за пиене на вода. Ето. Чаша само за пиене. Така. Така. Въртим. Само да кажа за те, които не знаят какво е Bean Boozled Challenge, това са 8 вида бомбони в един и същи цвят, обаче различен вкус имат. Едните имат вкус на сладкиши и плодове, като тути фрути, пуканки с масло, праскова, сочна круша, лайм, синя боровинка, шоколадов пудинг и кокос. А другите имат вкус, малко са неприятни, като мръсни чорапи, развалено яйце, повръщано, супол, прясно косена трева, паста за зъби, кучешка храна и мокри кърпички. Те са 8 вида. Така че пожелайте ми успех и се надявам да има повече гадни, отколкото хубави. Така. Ето, ще въртим стрелката. И ми се пада тути фрути или мръсни чорапи. Взимаме и това. Шаренкото. И дано да е тути фрути. Тути фрути е. То дъвка. Така. Първото беше добро. Сега въртим още веднъж. И ми се падна повърщано или праскова. Ето, взимам го това. Оранжевото с червени петна е. Праскова. На мен не се падат хубави. Така. Въртим още един път. И ми се падна пак тути фрути или миризливи чорапи. Ето. Взимаме и това. Миризливи чорапи. Ужасно е. Добре, третото беше гадно. Пак въртим стрелката. И ми се падна повръщано или праскова. Добре, взимаме и това. Много е червено. Показва ми, че ще е повръщано. Молите. Повръщано е. Ужас! Много киселей. Майко. И четвъртото беше гадно. Добре, от тук започват гадните начи. Така. Прекъснах малко.
Повръщаното много киселе. Така. Или лайм, или трева. Тревата на мен ми харесва, но лайма повече. Ето, това е. Тревичка. Много е вкусно. Има вкус на ония марулки, дето ги слагат на салатите. Това. Бялото. Бебешки кърпички или кокос. Поне да се оправи вкуса от повръщаното. Бебешки кърпички. Не са лоши. Има дъх на бебешки кърпички. Вкус на захар. Не, това го атаковах. Опа. Пак повръщано или праскова. Повръщано. Ау! Ужас. Ау. Добре. Значи пак бебешки кърпички или кокос? Пак бебешки кърпички. Тути фрути или миризливи чорапи? Тути фрути. Опа! Развалено яйце или пуканки с масло? Ужас. Сега това, ако ми се падне... И пуканките, ако ми се паднат... Не, пуканките са хубави, бе. Имат вкус на масло от едно време. Пуканките са... Докарали са вкуса. Добре. Или кучешка храна, или шоколадов пудинг. Какво е това? Шоколадов пудинг. За пръв път ми се падна. Предпоследен път върти го. Повръщано или праскова? Аре, стига де. Майко. Ужасно е. Развален оцет. Така. Въртим за последен път. Чакай, че това му се залепи по зъбите. Развалено яйце или пуканки? Пуканки. Завършваме с хубаво бомбонче. Чакай, бе. Не, това не сме опитали. Синьото. Или паста за зъби, или боровинка. Боровинка?
Сега завършихме с хубаво бомбонче. Хора, това беше от мен. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал клипа, и се абонирайте долу под клипа. Да ви кажа, ония клип, който направихме в канала на братовчетка ми, там беше фалшивото, там имаше само хубави бомбонки. Ние се правихме, че са гадни. Тези бяха наистина гадни. Повръщаното, не искам повече да го опитвам. Разваленото яйце, аз съм го опитвал преди, когато не съм правил този клип. И чао, това е.